И здравейте, хора, аз съм FC24 и сигурно се чуете защо снимам събота. Тук съм, за да ви кажа, че Мерцедес са обявили ново лего. А има едно Формула 1. Аз не гледам Формула 1, но обичам да играя на Формула 1. Ето го! Ето, че Формула 1 не лъже. Мерцедес AMG не лъже. Какво нещо, само това не е възможно. Как не са излъгали? Аз първоначално си мислех,